Здравейте! Първо добър ден и благодарим на всички, които уважиха днешната импровизирана пресконференция на Фондация 100 години Локомотив Пловдив, която отбелязва близо една година от създаването на фондацията и нейните инициативи по случай честването на празника 100 години футболен клуб Локомотив Пловдив. След грандиозното събитие, бенефиса на Мартин Камбуров, първо в списъка от всичките събития, които ние сме инициирали като фондация, ще представим и следващите стъпки на представителите на фондацията. А именно, вече имаме, определен сценарий и за документалния филм, който, както всички знаете, е с работното заглавие Пловдивския любимец на 100. Своеобразен старт на самите снимки ще бъде даден още този уикенд на 1.11, емблематичен ден и за България, като Ден на народните будители. Ще бъде даден старта на снимките с организираното шествие на феновете на Локомотив Пловдив от центъра, от Римския стадион до самия стадион Локомотив. Снимките ще продължат и по време на матча, като това е първият етап от направата на самия филм. Сценария вече е изяснен с екипа на Илян Джевелеков. В продължение, може би на 6 или на 7 месеца, в зависимост от ангажиментите, ще продължат снимките, като окончателно се надяваме този филм да бъде прожектиран в края на 2026. Така че това е следващото голямо изпитание пред екипа на фондацията и тук е момента отново да призова и да благодаря своевременно на всички дарители, които до този момент помогнаха на нас самите като екип и да ги призова отново да продължават, защото без тях целият този празник няма да бъде факт. Отново ще призова и на пловдивския, и не само пловдивския бизнес, също така да обърнем внимание и на нас като фондация, защото рекламата за града ни е невероятна с всичките тези значими събития, които ние презентираме и които ние плануваме. Знаете, освен филм, имаме запазена дата и за един концерт, който, повярвайте ми, ще бъде, ако мога да използвам тази дума, грандиозен. Но за него ще можем да открехнем завесата в началото на следващата година, така че да оставим малко и за до година от тези събития. Алис може да представи и останалите инициативи, които предвиждаме ние като екип на самата фондация. Както вече казахме, ще има голяма изложба в градската галерия. Където се надяваме всички замислени идеи да се осъществят и наистина ще бъде една грандиозна изложба. Изключително много неща сме подготвили и се стараем да ги осъществим, за да може да представим на пловдивската общественост неща, които може би до този момент дори не са виждали, както за подрастващите, така и за по-възрастните хора. Там ще разгърнем множество атракциони. Особено за подрастващите ще има много интересни неща. Силно се надяваме чисто финансово да можем да се справим, но например ще кажа, че
дай Боже да имаме възможност да си партнираме с Лего и ще се случи нещо много интересно. Така, общо взето ще има доста сериозна програма от събития на тази изложба. Там ще направим и премиерата на нашия фотоалбум, който подготвяме. Също и ще представим една специална марка, която ще има колекционерска стойност по повод 100 годишнината. Ще има интересни уъркшопове и различни други интересни дейности. По повод фотоалбума, тук можем да открехнем вратата на нещо много интересно. БТА ни предоставиха целия архив за клуба, който имат, и екип на фондацията ще го разгледа и ще избере така доста интересни кадри, които може би досега не са видяли бял свят. Така че тях ще ги добавим към фотоалбума. Изложбата също много от артикулите, които ще могат да се видят, и предметите, след това ще бъдат пренесени тук в нашия музей, за да може абсолютно всички и фенове, и хора от обществото ще могат да ги разгледат и да им се радват. Така че много интересни неща ни предстоят, но както Петю каза, аз също бих искала да призова първо да благодаря на хората, които до този момент са дарили, но страшно много още работа и съответно и средства ще ни трябват, така че ще помоля да продължат да ни подкрепят, да даряват. Фондацията си е поставила една определена сума като цел, така че силно се надявам всеки един да даде своя принос, за да може Локомотив до година да има своят наистина грандиозен празник. Ние ще направим всичко възможно, което е по силите ни, за да може това да се случи. В тази връзка искам само да добавя, тъй като заговорихме за средства и за цел, екипът ни е направил абсолютно подробен разчет на всичките необходими средства, които са необходими за осъществяването на тези инициативи, за да може празника да бъде такъв, какъвто Локомотив Пловдив заслужава. Така че официално можем да потвърдим и да обявим целта, че е 500 000 лева. Като до момента фондацията от своите дарители към 22 октомври тази година е събрала 263 111 лева. Това са официалните данни, така че отново призоваваме всички, които искат да изпитаме и да си направим празника такъв, какъвто отива на клуб като Локомотив, да бъдат съпричастни и отговорни към каузата, която всички ние искаме да подкрепим. Някакви въпроси вече. Да представим точно. Да, не на последно място, искаме тук да изкажем благодарност и да представим един от посланиците на фондацията, който е и в сдружение, което помага на школата на Локомотив Пловдив. Това е господин Ташо Ташев и разчитаме също много на неговото съдействие. И един прекрасен пример за пловдивския бизнес, как се подпомага такъв тип каузи, които в крайна сметка докарват добавена стойност на самия град като Пловдив. Ако имате въпроси, можете да зададете.